И какво става, хора? Аз съм Леле Плей и днеска играем в Ender PvP. Сървъра е много добър, предлага много добри неща, като Free Rank Legend, което е много добро. Free Set. За да си закупите ранг, първо трябва да дойдете тук от този чест, да си вземете ето този кей и да си го поставите ето тук, и както виждате всички книги са елит. Legend, аз елит. И след като си вземете книгата, вече сте ранг. What? Legendary ютубър. Яко. А той как се печели? Дали с... Дали от тука? Той не е ли кей? Това е някакво друго. Както не. Сега, мисля да скачам малко на PvP. Има малко хакери. И хора, съжалявам, че не съм снимал доста дълго време. Но, ако не сте разбрали, така, имам нов микрофон и нова мишка, която е 100 пъти по-добра от предишната. Поне за мен е по-добра. И мисля дали да скачам ето тук до дупка. И дано да ме чувате по-добре. Искам да го убия той. Има много умирания, хора, и това не е добре. Извън комбат сме. Сега ще ви покажа една тактика, която аз я правя в нашия трап. И не. Добре. Той наследва. Скмахаме си тези бутушки. Те наследват двамата. Те са тимчи май. И то е лошо вече. Но може пък да ги издържим. Ъгъла квадратен. И теб ще те вкарам там. Давай, ти няма да се разминеш. Аре бе. Скачай долу, бе. Видим ли сте? Не сте, добре, да пиям. Моята цел е ето тази, хора. Просто да ги вкарам в моя трап с Shihe Gaming бъга, който ми е тим. Така и за да ги убивам сравнително. Така и сега да ги почваме. Кой да почнем първи? Да, ето този, тъй като няма бутушки. Викам, то сфайна ли си? Понякога да налагам и той, защото няма да стане. Така и двамата са. Без бутушки. IP-то го има долу в описанието. Да, то си смени сета вече наша. Така. То ще ми е доста труден, хора. Вече чакам да му се счупи наградник. Добре, нямам вече ефекти, трябва да пия. Трябва да сменя сет. Така, аре бе. Така. То пак ли дойде, бе? Не, хора, просто много голямо PvP става тук. Аз ще седя към тая част. FX. Този беше един от най-лесните.
Така, премахнах айтемите и сега ще бъде малко по-лесно за мене. О, не. Хора, просто супер жестокото PvP става. И някой, ако иска да е от нашия тим, от нашото парти, първо ще го тестваме. Разбира се, в ето тази вълшебна наша дупка. Така, дропна го тоя. Където ще се биете срещу мене. 2 в 1. What? Ние дори не сме го правили 2 в 1. Ако е същия е. Добре, трябва да репотвам. Добре, аз ще... чекай си сменя сета. Няма лошо. Абе, ти бъди готов, защото... Добре. Дано да го победим. Тук, да го бим. Първия път го бихме, но този път не се знае, тъй като вече ръката ми почна да ма боли. Хора, да ви кажа, не дейте да играете срещу Кинг, който е админ, тъй като си морва айтемите и просто нямате шанс да го биете, но аз го бих някакво по чиста случайност, хора. Просто или не успя да си изяде лега, или не знам, просто не му се чупи сет, просто като го бих, има стакнати сетове, зато и не играйте с него PvP. И днеска, хора, играя аз, поне ма провериха 5-6 пъти тук. Не знам защо толкова много пъти, като един ма проверя поне 2 пъти, тъй като ма видя, че съм, нали, нямам хак. Така, хора, дропнахме ги. Честно, хора, много ма заболя в момента ръката. Да, и който иска тим, защото в смисъл ние сме двамата и този трап мисля да го увеличим, ако имаме голям тим, в смисъл. Така, опа, извинете. Ако имаме голям тим, мисля да го увеличим още повече, тъй като искаме да съберем пари, да го направим още по-голям трапа, че да има повече PvP. Сега трябва да бягам или да се бия. По-добре да бягам, колкото да се бия. Защото мисля да преключвам клипа или още едно PvP да направя с този. Аре, можем да направим още едно PvP. Що ми иска толкова. Но трябва да пим първо, че тогава... Аре, ела в дупката, че няма да се разберем с тебе тук. Ела в дупка. Там в нашия трап. Хора, 48 кила, мисля, че да влезна в топа на 3-4 място ще бъде добре. Дари, първо влизай в трапа, защото иначе не приемам. Добре. То си ли антикнобак или... Добре. Да, хора, мисля това да е за клипа. Някой, ако иска да е тим с мен и с Шихебест... Не. Шихегейминг или как беше? Да, Шихегейминг България. Просто да пише, хора. И съжалявам да пише. И да, хора, това беше от мен. Не забравяйте да се абонирате за мен. И чао!